Преди 3 години, в средата на февруари, стартирах поредицата за върналите се с историята на един гайдар, прибрал се от Дания. Избрах точно него за пилотния епизод, защото вярвам в силата на българската традиция, а гайдата е един от нейните символи. Преди дни се срещнах отново с Стойко, за да разбера, че е останал в България, въпреки всичко. Стойо Розчуклията, както го наричат още, бива омагьосан от гайдата по време на едно от прибиранията си в България, когато посещава Роженския събор. Усеща с клетките си, че иска да се слее с инструмента и с родопския бит и култура. Така и става. Днес русенецът живее в Смолян и казва, че никога не е бил в по-голяма хармония с себе си, отколкото е сега. В завърналите се с мен Петя Киртикова този път ще ви срещна с един русенец, който в името на гайдата избира Смолян и Родопите пред Дания. Здравей, Стойко! Изключително много ми е приятно. За много години първо. За много! За много. Да сте живи и здрави. Пожелавам родопско дълголетие и берекет през новата година. А, дай Боже! Добре дошли. Заповядайте. Добре заварили. Аз изразявам моята емоция през гайдата. Гайдата изразява и тъга, и плач, и радост, и веселие. През нея ти можеш да изкажеш какво мислиш в момента, без да говориш на хората. Това е една история, в която ще говори гайдата, а на нея ще свири Стойко или Стойо Розчуклията, прякор, който напомня за едно от старите имена на град Русе, откъдето е родом. От гайдата традиционно строи и тъга, и радост. Изпод пръстите на Стойко обаче излизат повече радостни звуци. Щастлив е, че е в Смолян, който приема за свой дом. Искам да се науча да свира на гайда, искам да съм част от родопската култура и бит. И където го смятат за местен. Сърцето на родопчанина е много, много голямо. Преди да се озове в сърцето на Родопа планина обаче, Стойко учи в Дания, където завършва компютърни мрежи и системи. Исках да опитам какво е навън, бях настроен да грабна нещо от непознатото и най-вече Дания тогава, няма какво да си говорим, беше страна с, все още, страна с възможности, която предлага безплатно образование, която предлага на добро ниво социална система. В скандинавската страна остава 6 години, до края на 2016, когато нещо се пропуква. Просто тогава усетих, че имаше един момент, в който настъпи аз да направя един голям кардинален избор за моя живот. Дали да остана там, дали да отида в друга държава или да се прибера в България. И как взе решението? Кое наклони везните към България? Една вечер имах възможността, седях си сам в квартирата. Беше някъде ноември месец 2016 година. Държах в двете ми длани Смолян и Шотландия. Защото имах възможност да замина за Шотландия на стаж. В тази съдбовна нощ решава да не скита повече по широкия свят. И си казах, добре, защо да ходя да съм чужденец и да съм чужд човек в да допринася моята култура и да пак на чуждо място. Защо не се прибера вкъщи? Така и става. Каца в Букурещ, минава през Русе да си вземе дрехи и довиждане с близките и поема с автобус към Смолян. Тук нямах квартира и тръгнах директно с багажа, като малко Дон Кихот и без Санчо Панса, който да му помага. С багажа на рамо от Русе, без кола тогава. Бях си взел предварително хотел за няколко нощувки и това ми беше първата работна седмица в една компютърна фирма тук в Смолян, която там почнах на стаж. В момента работи от разстояние за IT фирма. Но гайдата му е в сърцето и не само. Значи в сърцето на този гайдар е едно момиче, което той наскоро се запозна с нея.
разказва Александра. А музиката тече в кръвта на Стойко от малък. Закърмен със звуците на джура гайдата, свирил на тамбура като дете, Стойко се влюбва в каба гайдата по време на Роженския събор през 2015-та. Носталгията по родината засилва интереса му към инструмента. Всички ги слушаха в захлас. Имаше един, който свираше на гайда, беше младо момче на около 15-16 години. Имаше един по-голям от него състъпан и един по-възрастен човек пееше. Така на средна възраст. Тримата цяла вечер, около 30-40 човека, около тях седяхме и ги слушах. Може би от около 10 вечерта до около 5 сутринта аз седях и ги слушах. На другия ден, като събудих, си казах, аз трябва да си купя гайда и да... Аз трябва да се науча да свиря на гайда. Твоята първа гайда откъде беше? Каква беше? Какво значи, помниш за нея? Моята първа гайда, най-първа гайда, като върна лентата назад, я поръчах по интернет. Понеже аз тази гайда си я бях взел и в Дания с мен след това. След Роженския, около Роженския събор. Тя беше поръчана по интернет, не свиреше толкова вярно. Когато пристига в Смолен, нареждат пръстите му на гайдата, а да свири го учат от извора. Маргаритов, той е гайдар от гайдарски състав Стоян Акаба гайде. През 2017-та той ме прие с отворени обятия. Днес в България Стойко е гайдар не само по душа. По улиците на Смолян и на хайдушки походи с сдружението Родопски хайдути ходи облечен, сякаш е излязъл от българска народна приказка. Носи подковани цървули, тузлуци на пръстците, овчарски дълбоки потури, пояс на кръста, оръжейница, в която съхранява действащ пищов и нож, вълнен елек и, разбира се, калпак. Не излиза никъде без гайдата, която държи в кожена чанта, изработена от корема на яре. Какво събирали гайдарите в нея? Гайдата, една плешка печено и едно шише вино червено. А тук, край Смолянските езера, Стойко идва да свири, за да чуят и горите гайдата му. Така вече 5 години Стойко надува гайдата всеки божи ден. Сега е на 27 години. Не си и помисля да напуска България отново. Прекалено много години отделих на чужбина и се радвам, че ги отделих точно в тази възраст, като бях на около 19, 20 и 3, 4, 5, за да стигна тази възраст в момента и да съм на тази възраст, да съм си в България. Мечтая да се задуми и да предаде любовта си към инструмента, в който сякаш е закодирана и любовта към България.